Знаете, видеоигрите са хубаво нещо. Надежда е на 37 години. По диплома е екскурзовод. От 8 години обаче прекарва работното си време, като стреля по войници, реди пъзели и събира животи. Прави всичко това пред компютъра, защото професията ѝ е дизайнер на игри. Първата игра, която ме запали и след която въобще не бях наясно, че най-вероятно това ще бъде някаква част от живота ми, не професионална, просто като хоби, беше Neverhood, която е също игра пъзел, изключително забавна, с едно пластилиново човече. За Надежда да бъде дизайнер на игри е идеалната професия, защото всеки ден се сблъсква с нови предизвикателства. Първо трябва да бъдеш супер креативен. Също така обаче трябва да бъде развито и изключително инженерното и математическото мислене на човек, защото е много важно да свързваш всички части от механиките, които използваш. Интересът към тази професия накара някои университети в страни като САЩ и Германия да включат в програмите си специалност дизайн на игри. За съжаление, все още в България тази професия може да бъде, така да кажем, придобита основно чрез опит. Тоест, ако някои от компаниите, които са в България, ти дадат шанс да започнеш при тях, независимо като стажант или на някакво много начално ниво, за да започнат да те обучават, но така или иначе за сега все още образователната система не обръща внимание на тази професия. Въпреки че основната цел на игрите е да забавляват, те също така развиват и различни качества в играещия. Според мен потребителите придобиват умението много по-бързо да взимат решения. Обикновено много по-лесно успяват да преживеят някаква загуба, възпитават някаква дисциплина, да се изправиш и да продължиш оттам, откъдето си стигнал. Игрите имат и своята негативна страна. Едно от основните опасения на родителите на геймъри е насилието, което присъства в голяма част от игрите. За съжаление, това е нещо, което продава. В крайна сметка, гейм бизнеса е като всеки един бизнес, неговата основна цел е да печели пари. За съжаление, насилието, както и в филмите, както и в всички други аспекти на забавлението, е нещо, което продава. Пазарът на игрите обаче се развива все повече и предоставя избор за всички потребители, без значение от тяхната възраст или пол. Обикновено жените са доста по-ангажирани в ежедневието си, с това да... Дори тези, които са вкъщи, трябва да може да прекъснат своята игра по всяко едно време. Трябва да могат да станат, да обърнат внимание на детето, да сложат обяда, да пуснат прането и така нататък, и така нататък. Точно този тип игри позволяват този начин на игра с много чести прекъсвания, без това да пречи по никакъв начин на твоето изживяване в играта. И е доста удобно. Съответно, мъжката аудитория при тях, според мен, естествено всички игри, така наречените шутъри, т.е. всичко, което е свързано с убий врага, завземи територията, служи бомбата и всичко от този сорт. Включително, естествено, стратегиите са основно мъжка аудитория привличат. Моите родители са над 60 години. Примерно си спомням, майка ми играе някаква игра на конзолата, ние всички зад нея седим и дебнем как тя ще го учи ли топчето или няма да учи. Сина ми е на 4 години, от 2 години играе на таблета, така че според мен няма възраст и няма пол. По-скоро има... Дори според мен няма и хора не геймъри. По-скоро има хора, които още не са открили своята игра.
Сашо, предвид колко добре се справяш с нещата и факта, че вече определено си велик българин, защото миришеш и на запържен до златисто чесън. Видяхме, че можеш да правиш еко-бижута. Преди това, можеш да забъркаш мезето на Любен Каравелов. Очаквам утре да се явиш с една видеоигра. Готов съм за видеоигрите, само да дам изработена от теб, уникална. Знам, че невиждана, нечувана до днес. Знам, че не ми влиза в работа и нямаме телевизионно време, но зрители, скъпи деца, играйте телевизионни игри. Толкова е приятно. Играйте. Има страхотни производители на игри, които дават живота си, дизайнери, рисуват, озвучават, правят атмосфера. Да, и след това някакви хора се избиват. Не става дума за тези, които са само с насилие. Има адски интелигентни игри, направени с мисъл, с пъзъл, с квестове, с задача, с логика. Въобще развиват въображението, дават ви друг свят пред монитора на компютъра. Не ходете по улиците да пиете бира и водка. Не. А какво ти каза сутринта Яна Грудева за това, кога хората са по-щастливи? Когато си общуват. Никъде в 10-те точки на нещата, които правят човек по-щастлив, не пишеше играйте на видеоигри вкъщи. Това ще го написал някакъв нещастен човек. Кажи какво предстои. След малко очаквайте криминални истории, забъркани само от жени. Страх ме вече. Стаси Кара ще ни разкаже, а за финал съществуват ли елфите? Да.